Здравейте на вас и на вашите зрители. Бих искала да ви помоля да се представите на нашите зрители, да разкажете кой сте, откъде сте и да навлезем в темата за куклите. Казвам се Живко Георгиев, родом от село Калчево, област Ямбол, но живея в град Ямбол от дълги години. Разкажете ни повече за тази кукерска група. Коя беше първата кукла, ние ще покажем на нашите зрители? Първата кукла е белият вол, но когато го създадах, не беше с тая маска на вола. Създадох го 2009 година, когато вече бях направил тези малките и реших да пробвам с по-голяма. Когато пробвах с по-голямата, която казвам сега в момента, че е с маската белия вол, установих, че работата, която извършвам по нея за ушиването, е много по-лесна, отколкото при тия малките. И затова се насочих следващи да бъдат по-големите вече. Разкажете ни повече, коя беше най-трудната за изработване кукла? Най-трудната за изработване кукла е годиника, заради самото обшиване на гайтаните, които ръчно съм ги изплел. Имате ли желанието или може би амбицията след време това, което правите, да стане известно на национално ниво, може би и на световно, защо не? Или имате намерение да ги запазите за себе си като наследство за вашите деца? Не, имам точно намерението да ги показвам на света, само че не съм намерил начина, по който трябва да ги покажа. Коя е най-ценната кукла от всички, които сте изработили до сега? Може би за мен най-ценната, може би са две. Годиника, който е, и кукера, който е с... На маската си има малко кукерче, което е миниатюрно, 5 см и половина е то, с гърданета направено. Около 3-4 дена някъде отделих време да го направя. Малкото кукерче е направено от 2013 година, а маската вече, самото кукерче с маската, което съм го направил по-късни години вече кукерчето, бях решил да го сложа на маска, да го кача, така казвам, на маска, да играе моето дете, моят сън. Обаче в един момент той вече загуби хъса или там удоволствието да се включва в кукерските игри и маската, кукерчето отпадна и фактически стана в групата, остана, иначе нямаш да е в групата.